Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. В Германия броят на заразените от COVID за първи път надхвърли 10 000 души за 24 часа. Там въвеждат мерки спрямо пристигащите от нови три области на България – София-град, Разград и Сливен. Те са добавени към досега обявените Благоевград и Търговище. Затова пък до края на годината Германия ще разрешава на чужденци с изтекли паспорти и лични карти да напускат територията и когато държавата издала документа е обявила, че удължава срока на валидност. Пандемията е тема и на специалното ни интервю днес с Сантьяго Амигорена, сценарист и режисьор на хитови филми. Но първо вижте новините от света. Испания стана първата страна в Западна Европа с над 1 милион заразени с COVID-19. Подобна е ситуацията само в 6 държави по света, сред които Съединените щати. Чехия отбеляза пореден дневен рекорд от близо 15 000 нови случая. Страната затваря до 3 ноември повечето магазини и услуги и ограничава пътуванията. Според властите, без незабавни мерки, здравната система ще изпадне в недостиг на легла и персонал. Белгийският външен министър Софи Вилмес е била приета с коронавирус в интензивно отделение. 45-годишната Вилмес съобщи в Твитър в събота, че е с положителен тест за COVID-19. Предполага се, че тя се е заразила от член на семейството, предвид строгите мерки, които се спазват навън. Демократичната опозиция в Беларус получи наградата Сахаров за свобода на мисълта за 2020 година. Европейският парламент присъди отличието заради протестите срещу режима в страната, които продължават от месеци. Беларус е в разгара на политическа криза, след като президентските избори на 9 август бяха оспорени от опозицията. Церемонията по връчване на отличието ще се проведе на 16 декември, а паричната награда е на стойност 50 000 евро. Наградата Сахаров се присъжда всяка година от 1988 насам. Тя е с цел да отличи хора и организации, защитаващи правата на човека и основните свободи. Продължава обсъждането на бъдещите търговски отношения между Евросъюза и Обединеното кралство след Брекзит. Главният преговарящ от европейска страна Мишел Барние пристигна днес в Лондон за среща с британския си колега Дейвид Фрост. По-рано двамата разговаряха по телефона и взеха решение да възобновят дискусиите. От Даунинг Стрит не крият притесненията си, че още има значителни различия в позициите по най-трудните области. И Лондон и Брюксел отправят призиви за компромиси преди изтичането на преходния период в края на декември. И още новини от Великобритания. Там днес се въвеждат нови мерки за подкрепа на работниците и бизнеса заради COVID-епидемията. Повече ще ни разкаже сега Веселин Паунов, кореспондент на Националното радио в Лондон. Привет, Веско! Здравей! Какво включват обявените днес мерки? Министърът на финансите Риши Сунак ги оповести преди около 2 часа. Всъщност трябва най-напред да припомня, че на 30 октомври изтича досегашната схема за подпомагане на работниците, които са пуснати в принудителен отпуск, която гарантираше 80% от заплащането им. Сега според новата схема са основни три неща. Първото е, че продължава да се изплаща сума на тези работници, които са на договори. Тя ще бъде по-малка, някъде над 60%. Второто нещо е, че се увеличават грантовете за бизнеса. И третото, което според мен е най-важно и най-интересно, е, че се увеличава двукратно помощта за самонаетите работници. До момента самонаетите работници получаваха до 20% от възнаграждението, което обикновено вземат, и то само при положение, ако се квалифицират за това. Сега тази помощ ще нарасне на 40%. Така че това накратко са трите основни неща в новата схема. А на какъв фон на статистиката се случва това? Какви са цифрите днес за Великобритания и там ли се увеличава броя на заразените?
Броят на заразените тук расте, данните са тревожни. През последните, все още чакаме всъщност данните за последното денонощие, те излизат обикновено точно по това време, но за последните денонощия се наблюдава нарастване на заразяванията, те постоянно са над 20 000, жертвите също скачат над 200, така че данните са тревожни. Но също много друг тревожен момент е, то може би не толкова тревожен, колкото проблем за решаване, е начинът, по който се прилагат мерките, а именно системата на премиера Борис Джонсън. Става дума конкретно за Англия, защото Северна Ирландия, Уелс и Шотландия, другите части на Обединеното кралство, има своя политика за това. В Англия е налице така наречената схема за тристепенна карантина. Тоест в различните области се налагат карантини от първа, втора и трета най-висша степен. В зависимост от това колко е тежко заразяването, какви са проблемите и така нататък. Много са недоволни от това, че ги вкарват в по-високи карантини, но пък има пък общини и графства, които желаят да бъдат преместени в по-висока карантина. Хората са доста объркани как да реагират на всичко това. Световните медии съобщиха, че в Великобритания започва един спорен експеримент, като ще се заразяват здрави доброволци с коронавирус, за да се осигури по-бързо изработване на ваксина. Каква нова информация има по тази тема? Точно така, това е инициатива, всъщност това е проект на Имперския колеж в Лондон. Заразявани ще бъдат доброволци, млади хора, между 18 и 30 години. Правителството отпуска 34 милиона паунда за този проект. Разбира се, защо е спорно, самият един от авторите на проекта, Питър Опеншоу, заяви, че винаги, когато се прави такова съзнателно заразяване на доброволци, има големи рискове и това поражда именно и споровете около мярката. Сега обаче днес се появи една друга новина, която според мен отново ще обърне внимание върху този рисков проблем, защото в Бразилия е починал доброволец. Това е пак в рамките на експерименти в трета фаза на ваксина, разработвана от Оксфорд и AstraZeneca. Починал е доброволец в Бразилия. Той е 28-годишен човек. Местните медии твърдят, че той е лекар, който е лекувал пациенти в Рио-де-Жанейро, а също след това е станал доброволец за тази ваксина. Направените проверки обаче казват, че всъщност на него не му е бил инжектирана, не му е била инжектирана ваксината, а той е бил третиран само с плацебо продукт. Сега аз не съм медицинско лице и не мога да влизам в подробности, те такива много и няма, но доколкото известно по тези схеми, всичките тези доброволци в трета степен се разделят на отделни групи и само на част от тях се инжектира с ваксината. Другите са тетирани, както казах, с плацебо продукт или може да бъде някакъв съвсем безобиден физиологичен разтвор, като пациентите не знаят точно с какво ги заразяват. Направена обаче проверка и от Оксфордския университет заявиха, че ще продължат тези проучвания, експериментът ще продължи, защото няма основания да се смята, че ваксината е опасна, т.е. всичко е безопасно, всичко е точно. Разбира се, факта си е факт, има починал човек, в резултат на което акциите на AstraZeneca днес почнаха да падат. Разбирам, да, че въпреки голямото авторитет на британската наука, продължава да е спорен този въпрос. Благодаря ти. Филмовата индустрия е една от най-пострадалите вследствие на COVID-епидемията. Дългочакани филмови премиери бяха отложени, продукциите се оскъпиха значително много, а фестивалите минаха онлайн. По темата разговаряхме по-рано с Сантьяго Амигорена, творец и гражданин на света, който е член на журито на филмовия фестивал Сине Либре у нас. Вижте! Видях трейлера за Последни думи. Филм, включен в официалната селекция на Кан за тази година. Филм по вашия роман. Една завладяваща история за последните петима оцелели, след като човечеството е унищожено от вирус и те намират спасение в киното. COVID ли ви накара да го напишете? Не, започнах да пиша през 2008 тази история. Книгата излезе на френски през 2014 на френски. Така че
За мен тя вече е нещо устаряло. Но режисьорът на филма, Джонатан Носитър, тогава започна да работи по книгата и след няколко години филмът беше готов. Нищо общо няма с COVID. Странното е, че онова, което писах през 2008 година, като че ли сега се случва пред очите ни. Да се надяваме, че това обаче не е края на света. Възпитание на чувствата е мотото на тази годишния фестивал Сине Либре в България. Кризата с пандемията учи ли ни на нещо? Надявам се, че да. Защото това е единственият начин да излезем от кризата и единственият начин да променим начина си на живот, може би след края на кризата. Може би в бъдеще така нещата ще се променят, но не съм сигурен, че вече сме започнали да се учим. Не е лесно човек да си извади поука от трагичните събития в реалността. Но да, ще се наложи да променим много неща и да се опитаме да разберем отношението си към природата, може би, да го разберем по нов начин. Така че се надявам, че ще научим нещо. Вие прекарвате много време в Европа, но сте от Аржентина. Сега в Аржентина има над 1 милион потвърдени случаи на COVID. Следите ли събитията, как се справят хората, правителствата, какви са мерките, които се предприемат там? Да, имам семейство, имам близки в Буенос Айрес. Разбира се, че следа събитията. Мисля, че правителството не се справя толкова зле. Начинът по който кризата с COVID стигна до Аржентина в началото, първите месеци бяха доста добри, успяхме да задържим кризата, болниците добре работаха, но те и сега работят, но не можахме да спрем кризата. Само няколко държави в Азия успяха да го направят. В Европа също положението е тежко, но в Аржентина, да кажем, че положението не е по-различно от Франция или Италия или Испания или Англия. Може би не е чак толкова тежко, колкото в Бразилия и Съединените щати. Вие сте правили почти всичко в филмовата индустрия. Вие сте и сценарист, и продуцент, и режисьор, и актьор. Вие сте в различни журита, в различни филмови фестивали. Как се справя филмовата индустрия с тази сложна ситуация? Трудно е да се снимат филми. Да, трудно е и ще бъде още по-сложно в бъдеще. Във Франция ситуацията е почти катастрофална. Смятаме, че много от кината просто ще затворят. Тъй като последното решение на правителството е да поиска от хората да не излизат от къщи след 9 часа вечерта. Филмите, по които работим, така или иначе имат поне 40% от хората, с които работихме преди кризата. От тези 40%, вероятно половината просто няма да могат да работят с нас. Така че в бъдеще ще бъде още по-сложно. Във Франция ще има по-малко филми, по-скоро, а не толкова различни филми. Истината с кризите е, че те винаги ни показват нещо за нас самите и често пъти ни дават възможност да правим нещо по-добро. Големите икономически кризи в Аржентина през 2001, в Гърция през 2008, дадоха началото на, може би, най-добрия период не само на производителите на филми, но на артистите въобще. Когато нещата са прекалено спокойни, е трудно да се прави качествено изкуство. Смятате ли, че пандемията, COVID, изолацията са нещо положително за творците?
Мисля, че ще се окаже така. Ужасно е да го кажа, защото много хора страдат в момента. И не е лесно да кажем, че нещо добро може да излезе от тази криза. Но да, ако се обърнем към историята, да, може би на творческо ниво ще се появи нещо качествено. А вие пишете нова книга по време на пандемията. Може ли да ни разкажете нещо за нея? Да, приключвам новата си книга. Тя ще излезе във Франция, вероятно през септември следващата година. Ще кажем, че тя е за справедливостта. Трудно е да се говори за книга, която още не е излязла и не е довършена, но мисля, че както и много други писатели, за мен този период да донесе и нещо положително, защото прекарвам повече време в къщи от обикновено и това е добре за писането. И още за силата на киното. Документален филм, посветен на папа Франциск, предизвика световна новина, след като беше излъчен предпремиерно на филмовия фестивал в Рим. В лентата папата говори за правото на хомосексуалистите да сключват граждански съюзи. Режисьорът на филма, Евгений Ефинеевски, той самият хомосексуалист, се изненада много от интерпретациите на интервюто. Ива Стойкова разказва още. Хомосексуалистите имат правото да са част от семейство. Те са Божии чеда, казва папа Франциск в документален филм. За първи път Светият Отец показва толкова ясно подкрепата си за еднополовите граждански съюзи. Но това не е единствената тема. Папата говори за околната среда, бедността, неравенствата, дискриминацията и миграцията. Режисьорът на лентата не крие опасението си думите му да бъдат извадени от контекст. Той говореше за хората, които трябва да имат същите свободи като всеки друг, не обсъжда църковната доктрина и не се опитва да я променя. Папата само казва, че хората не бива да бъдат дискриминирани и гей общността следва да има равни права. Не за първи път папа Франциск изразява тази идея. Още като архиепископ на Буенос Айрес, той е за гражданските съюзи като алтернатива на еднополовите бракове и начин хомосексуалните да бъдат обхванати от закона. Папа Франциск повтори две мнения, които е изразявал многократно. Първото е, че няма сблъсък между семействата по Божията воля и друг вид съюз. В християнството семейството се състои от мъж и жена, обединени в тайнството на брака и желаещи потомство. Но папата също смята, че всяка личност има достоинство, включително хомосексуалистите. Две такива личности, които избират да живеят заедно, имат право да бъдат защитени от закона. Документалният филм, посветен на папа Франциск, проследява 7-те години от неговия понтификат и пътуванията му. Включва, например, разговор между него и гей-двойка, която споделя, че се срамува да заведе децата си на църква. В отговор Франциск ги насърчава да не отдават такова значение на оценките на другите. Режисьорът на филма започва работа по него преди 2 години. За реализацията му получил широк достъп до архиви на Ватикана, кардинали и, разбира се, самият папа. Евгений Афиневски е роден в Русия, но работи в Съединените щати. През 2015 година беше номиниран за Оскар за филм, посветен на протестите в Украина. Това беше всичко, което подготвихме за вас днес. Бъдете с нас и в Facebook и YouTube, а повторението ни е 30 минути след полунощ. Довиждане и приятна вечер. Останете с България в 60 минути.